Здравейте, вие сте с канала Моята умна ферма. И днеска е втори ден от приятелството ни с семейството лисици. В момента наблюдавате две купчини с тор. Върху едната лежи едната лисичка. Оп, да приближиме. Тя мен наблюдава, аз нея. Все още е топло и не и се излиза от укритието. Стоим, взаимно се наблюдаваме. Горещо е, може би заради това. Така, това е епизод 2 днеска и ще видим какво ще се получи. За сега позволява самата лисица да я снимам от такова разстояние. Сега ще се опитам да се приближа, но ще видим какво ще се получи. За момента е само едното лисиче. Очакваме скоро да дойде и другото. Мара, къде? Ти какво? Вариш там патките? Някой да ни ги вземи? Ми то освен тебе няма кой да ги вземи. Ах, Боже, глизотина. Ах, Боже. Кой са глези, ма? Кой, ма? Цецана. Къде е, Мара? Ай, Жужи. Жужа. Хайде, ма. Хайде, става, момичето да играй. Момичето да играй. Да. Жужонка. Хайде, още има един коръжба да се приближим, а? Кума лиса ли си ти ръжба? Хайде, Жужи. Кай играйка си? Кай? Ти тук къща ли ще правиш, мръжба? Къща ли ще прави, кума лиса? Бълхи има момичето, бълхи. Да? Ой, да. Ой, да. И да, мръж. В момента сме на 3 метра от нас. А ти глезиш ли са ръжба? Глези ли са тъцаната? И знай, че много позволява момичето да се приближим. Сега и само пак да нагласиме камерата. И защото сме звезди. Оп. Така. Някой от детската градина стават звезди в пясъчника. Ти си звездата на торфената купчина. Нали така, Рожба? Да. Звездата ми тя. Звездата на торфената купчина. Ох, така сега да нагласиме хубаво. Оп. Кой играй? Ой, да. Има мушички и хапят ма. Хапят ма, заради това са чеша, па ти се стряскаш. Ай, жушки. Жушка. Вятър до хоръжба. Вятър. Да? Да? Ти жужа ли си мръжба? А, птичета? Да, птичета. Ами къде е Мара? Мара къде е? Ой, да. Ой, да. Ой, Боже. Ой, Боже. Ой,
Лисица си ти, лисица. Ей да. Ей да. Глизачин. Глизачина. Кой има бълхи? М? Уа! Кой заплесна? Ой, Боже, голяма игра! Да, Рош, да. Ой, играчка. Ама че много близко идваш до мен, ама. Глизатина с глизатина. На 2 метра си. На 2 метра от мен, кумали си. Ой, да. Кой седна сега да ме гледа? Кой седна? Играчка. А, много си близко. Много близко дойде. Къде отиди? Ай, Жужи! Жужа избяга и се появи наново. Ти си Рожбо, звездата на торфената купчина. А това, между другото, е тор от коне. Конска тор. И жушка. И мириши. Хубаво там явно. Не знам. За нея може да е хубаво. След като лежи. Оп, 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 оп. Кой идва? Ами не мога да се удалечавам повече. Зак! Зак! Биладжийке! Жужа избяга на другия край на полето, защото и се играй. И търси да бяга напред-назад. Играй се. Само че днеска самичка.